Улица Бяла Слатина е една от крайните улички на квартала. Жителите и са настръхнали срещу психично болния мъж, живееш павилион на улицата. Значи аз възвиках, не живее иначе тук. Сега съм при родителите ми, те живеят тук. Човека от скоро е излезнал от болница, болен е, психично болен е. Преди живееше тази къща до магазина. Беше общинско жилище. Ми с баща си. Баща му почина и сега човека беше в болница. Агресивен ли? Какво да, прави? Много е агресивен. Посяга на деца, хвърля камъни. Цял ден ни излиза, пък вечерта обикалял махлата и всички се страхуват. Пък на тази площадка играят деца тук. Някой удрял ли? Да. Той майка беше ударил, тук други хора. Човека не е добре психично болен, обаче хвърля камъни, тули, кот падне на ръката, кот взима, тук играят децата. Не могат да играят, не могат да излизат децата, пали огън. Ще запали къщите тук. От кога е в тая барака? От кога месец стана вече? Месец има ли? Няма ли? От тогава насам на тая барака живее, обаче много е зле. Няма туалетна, няма нищо. Нищо няма. Много е зле. Съседи от квартала, тук от махлата, се опитва ли да му дават храна, но той отказва? Той отказва, не мога да доближава никой при него. Никой отказва, не взима и грава камъните и почва да търчи след този човек да удари. Даже и с мене се случи такова нещо. Имах бомбони, викам да ти дам бомбони да хапнеш, като следиш. И като грабна големия камък, акла ми изкара. Отказва, от всичко се отказва и не знам какво ще е, що ще е, обаче трябва да се помага, трябва да се прави нещо. Един брат има, той живее в Германия. Живее... Никой не се интересува с него. И жена му, те са разделени, не могат да се занимават. Деца има и децата са болни. Не са добре и тя. Ма не са тук. Не са, да. След кратко увещаване, мъжът се съгласява да говори с нас. Просто от кога живееш тук? От една седмица. Не от една седмица, от много повече. Фазла, фазла. С какво се издържаш? Имаш ли приходи някакви? Пенсия имаш ли? Имам пенсия. Каква? 180 лева. Те за нищо може би не ти стигат. Не. Директора на регионалната служба социално подпомагане Юджан Мехмед заяви, че е запознат със случая. От много време се търси вариант психично болния мъж да бъде настанен в специализирана институция. Има подадени молби за 6 дома, но те са препълнени. Във всички списъци очакащи Хасковлията е след номер 200. Съседите се притесняват, че мъжът може да е опасен дори за себе си. Единственият вариант да бъде настанен принудително за лечение е с прокурорско разпореждане. Магистратите пък трябвало да са сезирани от жалби на съседи или пък от полицията.